Качи се на нея. Давай са, лекичко трябва да се движиш. Държи се, бе! Не, случайно. Не! То се телепортна! Не! Брат, това ще го виждате видео, то се телепортна! Ще играем Мега Гейм с Виктора. Ще играем малко само. Абонирайте се, коментирайте, споделяйте и да видим днешния клип какво ще се стане. Чакайте видя ти къде си, ти каза колата дали е добре или е зле. Зле, да. И в човек, че да, това е много зле. Не знам. Това е старото BMW. Нашия иска някаква помощ. Охо, бати как готата. С хик си имаш Ма буст. бати кавила. Знам, трябва ми точен момент. Ти си девети, бе, ти си играл. Аз мисля, че не си играл. Айде! Давай бе, газ бе! Как газа, бе? Ме ти погина! Не мога! Ти погина! Колегата направо ти. То може? Аз ще гуми. Викам какви гуми, бе. Защо нямам нет? Дай нещо. Това е много лошо нещо. О, аз съм пак с мотор, защо започвам и завършвам с мотора, бе, ева? Много лошо. Ето те Но викче. тук няма музика. Наши ще ме блъсне. Да срак се. И ще те убия с мотора. Не мога ме убиеш с мотора. Искаш ли да те убия? Чай, че те пропуснах. Стига, бе, тай не се познаваме от толкова отдавна, не дей слъжа. Булочата се използва постоянно, да знаеш. Цъкаш хикс се пуска и с хикс се спира. Като тръгнеш на... Примерно да караш на бързо, можеш да го използваш. Да. Ела го изпускай това. Ела го използвай това. Не! А, така. Ръчетко става, жив и здрав да си. Ма до утре да си жив и здрав. Нали се познаваме, гледай се. Добре, айде, познаваме се. Не! Жив съм. Жив ли си? Пади. Жив съм. Аз съм сбъфал, аз съм сбъфал. Ние сме лайпаут на ти, брат, са лошо, много лошо. Аз това го убих. Видя го. Real flow. Майко, брат, как да излезна, бе? Всичко най-лошо ми дава. Ти жив ли си? Не си жив. Бе, той ще го направи. Да, то най-ловите неща му младе, нали? Не можах да скоча. Дай, моторче, не дай така, не, да, така, точно така, познаваме се. Гледаш ли ме една конетена? Цъкаш хаш и гледаш. Да, стигнал. Бати шоукейсите ти правя. Да. Много хубаво. Няма що. Брат, поне нашите сме повече хора. Ние сме 4 човека. О, майко, то с... Това как беше? Уф, да, бе, по-скъпата кола. Да, само мотори ми се падат, ай стига, бе. Не съм на състезание. Мако. Гордо спасих нашия, ама майко го Вие премах. изгърмяхте вашите. Червените са много, брат. Те си с по-хубави коли. Има ти един админ. Как искаш да стане? Ето къде свети админа. Нищо. Да, бе, гледай какви коли ми дава, бе, брат. Ли той каква кола има? И аз каква кола имам? Давай, карай сме надолу, бе. Да, бе. Вижте сам. Не ми пука за моя. Бе си мамата направо. Поне ги убих. Той изгърмя всеки си тръгна. Да. Защото аз бях с къста парти. Чакай, браче. Какво е станало, бе, брат? Да, мен най-голямата трошка, ева!
батякото. Няма как Аз по-сериозно се да свиркам стане. тук, минус един, минус втори, минус мене, да. Аз съм жив всъщност. Майко! Да, един ме спаси, thank you върчет. Не беше нужно, но все пак благодаря. О, брата, съм пак с най-голямата катафалка, не! Аз бия заден, някакъв не спустя. Това беше. И он не умре той. Ева, да. Много добре, баци. Гордея с тях. Нашия... Да, моята кола. Новия, къде сега? Имон Муск, виждаме... Видях. Аре, нещо хубаво да даде. Охо! Аз съм с велико. Не с хубаво. Аз съм с великичко. И поклясах. И отида. Не, жив си. Аз съм велико за офроуд. Минус един жълт. Аз така бих казал. Още един жълт. Минус втори жълт. Има точно 3 жълт. Знаеш, върви ме! Не! Не, братле. Тук аз умре. Не си познал. Тук аз умре, брат. Маджика, бутни го! Не! То умре. Бата, нямам какво станало, ни го вепора изахен, нямам какво се случи. Браво! Няма да стане, защото и той има... Браво. Аз да се възползвам от стратегията. Тръгай. Тръгай, братко, тръгай, докато той не е дошъл. Точно след тебе, ама не може да ки падна, не, един го Не, той не може да мине, той не може да мине толкова бързо колко мене. Точно. Да сменям ли колата? Иначе поема с завоите като за световно. Аз ли или той? Той. Смених. Си от другата страна. Вие сте сами, вие сте двамата сами. Знам, че съм сам. И тази чекия как не мога да тръгне. И тази чекия как не мога да тръгне. Това да, че го смених моето. Велик. Поне моето Велик. беше със задно. Ти остави момент, да, като има такива смота именно. Охо, това спака ви. Ти има такива моменти, таковайки, оставяйки. Аз бати дрифта ударам само, че. Бав мелето. И сега си е бавалата на мелето. Кой успял да мине по трасето, кой успял. Бати доджо ударих на един. Да, доджа на мен Илон Мъск ми направи аркейо, брат. Бати доджо ударих. Къде си ти? То на заден поема много тежко. Бутай го това, бе! Бутай го, не ева, неговата мама! Бутай го, а така! Бутахой го. Ма ти умрял ли си, бе? Аз умрех. Давай ти докато си жив. Много на малкото. Ма не го това джип, бе, той трябваш джип, бе, брат. Е, това са движещи платформи, трябва да се движиш с платформата, за да мога да стигнеш до другата страна. Качи се на нея. Давай са, лекичко трябва да се движиш. Държи се, бе! Майко, колко си сакат! Не! Ти колко си сакат! Ма ти ми викаш, да си подваря, аз си викам, това ще ме вземе и аз се движа с него и ти движиш, ама и аз за тебе. Ми трябва да се Но това не е движиш! бавно, бе, баца. Това не е бавно изобщо. Ми не е бавно! Гледай ме. Трябва да минеш на лентата Гледай първи. ме, гледай ме. Брат, не те виждам много червени си. Трябва да минеш първи на лентата. Аз с мотора, аджиджа момчета. Вие се блъскате. Отиде, виж ме мене. Ти с какво си? Бати триколката. Уши. What the fuck? Той излетя синя. Бърчет стъкнах. Майко, аз какво съм, брат? Къв са тези бокути? Къде си? На това права. Долу съм. Идам долу. Дека си? Долу съм. Ето ма, трябва да ме видиш. Той е черен, да. Мене гледай къде стък. Ти си мега просто кученце. Опа, айде, Какво валя. си? Ма така снайпера Не. стъкна! Да. Па се стъкнах, нали? Да, па се стъкнах. Да, па се стъкнах.
Удри го, не може, аха. Не, ама той иска мен да удари, не тебе. Ясно ми е това. Дигни То се, не може бе! това назад ли, бе? Ма то не може това назад. Дигни се, тръгвай бързо колко можеш да тъчеш. Враджет. Ушит. На наши му направиха лампа, му е бах майката. Наши го уби. Ще направил такъв трик, защото ми направи, аз падах по Не. Такива трикшотове в момента правиха. Майко, виж го това, какво е фанал. Просто искам да видиш. Да, и аз виж с какво съм. Къде си? Видях те. Да, манек нека фанал, бати булдос. И седи само и кефи. О, това жълтия, то ще е GG, брат. Това ще е easy win за него. Да, мамичката ти, ей. Леко. Тя че тази мишка ще отиде. Лего, то не мога да го мръднеш. Никой не мога да го мръдне. То е GG win, брат. What the fuck? То трябва да го целиш по гумите само. А гумите ти бият толкова много демидж. Не ти пия толкова. Много демидж, ако минеш отдолу под тях. Ако минеш. Погледни То само сега. да предна Погледни. и едно. Спортна кола, ако влезе отдолу, само погледни. Гледай сега този буса къде го блъска. Гледаш ли? Гледай синята кола. Час. От това е моето старо приятелче преди играхме. И гледай зеления бус, какво ще става. Добре. Този жълтия не мина през него. Гледай синята кола, гледай час. Да, гледам. Гледай сега ако мина отдолу, какво ще се ми прави. Бе, мини бе, брат. Добре, гледай, ако не знам кой да гледаш, брат, никой не ще се жертва в този голям бус. Добре, гледай Чейсер. Да, бе, там гледам само. Двата камиона са най-тежките камиони. А това е най-тежката кола, спортна кола. Лексуса. Къде я кара този зеления? Ясно. Ако ти се падне такава кола или такива камиони, да знаеш, че мога да биеш. Другия е с формула, брат! Може да му пожелаеш лека пръст само. Кеф ме как двама жълти и само да я двамата се годат там, ако те са. Формулата мога да мине пред големия камион, не им пречи. Гледай сега формулата, гледаш ли формулата? Да. Гледай какво стана, формулата загина. Под гумите само, под едната гума. Отиде. Един стана. Ох, майко, аз съм готов. Аз колата си имам. Аз съм с Lamborghini. Huracan. Не знам що се, кой съм баца, ма кефи съм фобно. GG. По това не знам как се водиш обаче моето, точно в играта. Вече знам как се води рола. Да, леко да ме не минеш. Защо имам? Брънка нещо, бе. Аз съм най-горе, да знаеш. Аз понесох един, гръмна го. Аз съм най-горе. На етажите. Изгърмяхме един под мапа с моя, защото се бъснахме. Аха, да. Добре, то смени. Не, аз смених! Да. Не, аз съм на Кади! Не! Не, брат, ай стига да е! Тепи ме на дръжки стоя. Ма то не мога ми хване дръжки. Искане да. Оп, минус един. Брат, аз съм на Кади! Знаеш какво е Кади? Не, Не искаш ли да знаеш по-добре? казваш. И после как искаш да имам клип, бе, брат? Аз съм с Кади, Не. това е голф количка!
Сега съм Да. с лимузина Патриот, брат! То... Дайте му се затвориш. Сега съм с лимузина Патриот, брат, ай стига бе! Клипа иска да се получи, да се получи, ама не днеска. То идеята е да се загуби. Ей, то му се падна лимузина на връчета! Не, какво е това бе, брат? Батяките му лимузини им ще сте тук само. Тука с съха, с един брат и се чуни. Какво е това бе, брат? Стига бе! Каква е тази катафалка, къде ми даваш? Много яка. Гледаш ли ме? Да, отлично. Какъв са тези букуци бе? Една сериозна кола не можа ли да дадеш? Ардент. Не ходи по-бързо от камера. Доставицо, мръдни тому сладко. Казах ти, Мръдни. че ще се опита, куче. Удри ме! Браво бе, удри. Мами си ти как говори то на български? Не. Да. Те са платени. Дългото го запази. Дългото го запази, казвам ти. Как си говорят тия мръсници? Та пилбара на буква О. What the fuck, как си говорят обаче, дева? Кади? Да, то филмара да мъквало! Сети бе. Абе, тихо бе. Аз съм на най-горния етаж, да знаеш. Винаги се качвам горе. Май как те се самоубиеш, защото не гледам. Бати, какво взех да ме повярваш? Бати камиончето. Само че завоите ще майко, какво взех аз обаче, няма повярваш. Ще към дур завоите, бат се казвам ти. Газите. Як е врум. То мина през мен, над мен, аз го обрах и Майко, айде, лека нощ, приятел! Ето оцеля. Бати, това трябва да ти го покажа клип, брат. Не в думи какво направих. Но просто съм по-горд с мен си. Брат, чай, че тук се бора с един. И аз. Майко, добре, че то дойде. Брачет, 5 лева. Майко, какъв епик сейв! Какъв епик сейв, брат! Аз това направо го... Къде си, бе? Къде нищо, тук са гавера седи. Ма къде си, на кой етаж си? Има Отгоре, първи, втори, отгоре трети. съм. Отгоре съм. Най-горе ли? Да. Знаеш къде са гавера седи. Ти до сега ли беше с една така катафалка горе-долу? Не, аз съм се едно пътя тук бушче, знаеш къде си... Ма ти не си най-горе, бе, аз съм най-горе. Няма те. Най-горе си? Не си най-горе, бе, аз съм най-горе. Умрях. Най-горе бях. Вижте къде съм аз и най-горе. Е, това е най-горе. Ами, бях. Виждам на второто всъщност. Не. Не! Момичката ти дева! Умрял по същия начин, както и аз. 3 от 3. Последен раунд. Бати... Говедото им. Бамби. Ми филмара как само говори. Охо, аз съм с Неро, брат, аз съм с Неро. GG, аз съм с Неро. Минус един. Ма никъде тук на този мапс не съм те видял, брат. Минус втори. Аз съм най-горе. Минус втори. Аз се занимавам с филбари, какво е така? Не, това е така доджам булета. Той аз го доджам. Как всеки кара назад на обаче? Що така? Не знам, ние сме най-горе и се бутаме трима тука. 4. С джипа. Не, стойче. Не! То се телепортна!
това ще го виждате видеото, то се телепортна! Това беше край на Просто епизода. да. Абонирайте се, коментирайте, шервайте, какво искате правете. Целта до края на годината 100 абоната. Let's go!